Ил-56 излитане по схемата разрешаваме. Януари, през нощта в 10:30 вече бях в изтребителната авиация, летях на летище Габровец. И свършвахме прехвати на тавана на 16 000 метра височина. На пълен форсаж с много голяма скорост. След излизане от атака отнех ръчката на двигателя и на височина около 13 000 метра двигателя спря. На 9000 метра извърших първия запуск. Запусна и самолета продължи да лети. Секунди по-късно, изключвайки предпазителя, двигателя пак спря. Докладвах, че двигателя отново е спрял. Планирах до 6000 метра. На 6000 метра направих втори запуск. Това е между 10:30 и 11 часа през нощта. Аз бях с скафандър, с хермошлем на главата. На 6000 метра отворих забрадника, за да дишам въздух, защото усетих, че от напрежение не ми стига въздуха. На 6000 метра извърших втория запуск. Двигателът запусна и при търпане на ръчката отново спря. И продължи да снижава самолета, да пада. Третия запуск го извърших на 2000 метра. Отново запуснах и отново. И видях, че край, всичко свършва. Просто машината падаше вече, не можех да издържа. Докладвах на ръководител на полета и той каза: приготви се за катапултиране. А това ставаше някъде в границата между Ловеч и Троян на Балкана през нощта. На 2000 метра обаче, когато запуснах, самолета пое. И той каза: нищо няма да пипаш. И аз така, както запусна самолета, тръгнах към летището. И може би повече от 100-150 км към летището, като удавник за сламка се държа и да се добера с самолета до летището. И вече в района на летището, когато видях осветената полоса и маяка, викам: край, оцеляхме. Значи за нещастие на мотора, самолета пак спря двигателя. И тръгна надолу. Аз включих ръчката за запуск и се приготвих едновременно с това за катапултиране. Това е само началото на историята, която един човек, който 26 години лети на изтребители, никога няма да забрави. Години във въздуха. Няма друга авиация, която може да се похвали с такава история. Според летописците, наши са първия полет с използване на въоръжение, пускането на бомба над Одрин по време на Балканската война през 1912 година. Първата в света коронована особа, която лети, е цар Фердинанд. Първото фотографиране във въздуха, първия полет над столица, първия полет на два континента, първата среща на два връждуващи самолета. Малка България, която изведнъж прави бум в нещо толкова необятно. Авиацията, това е кауза. Трябва да се посветил на това нещо, за да оцелееш. За да станеш аз, за да бъдеш добър командир и добър лидер. Авиацията, ако мога така да се изразя, е нещо, което е различно от това, което всички ние знаем. Не всички са създадени да бъдат в небето.
Авиацията е нещо като една мечта. Трябва да обърнеш поглед нагоре, да погледнеш, да видиш красотата на това небе, да видиш звездите и да кажеш, аз искам да бъда там. И да се забавляваш с това. Тук излиташ едно животно. Огромно под ръцете ти го държиш. Това е звяр. Това е звяр, който си го фанал си го за гривата отстрани и го държиш. И този звяр сега се къмази, го изтърва направи белята. И ти го държиш. И това е страшно чувство да знаеш, че това чудовище, защото това е чудовище. Това са 16 000 коня. Представиш 16 000 коня. Не 16 000 човека, а коня на едно место за качение. Това е необяснимо. Това не влиза в човешкото, значи, като решеш да се го представиш, не можеш да се представиш 16 000 коня. Изведнъж тези 16 000 коня ти ги пускаш и онова животно поема въздух и тръгва и ти го държиш. И през цялото време като кротко, не тук, и ти го управляваш. Го галиш, гадаличкаш го така. Като мацка погребана отгоре. Так, леко прекарваш. Това не мога да ти го обясня. Вижте, ние сме нищо, че работата ни е свързана основно в въздуха. Ние сме много земни хора. Но да, трябва да притежаваме малко други качества. При нас нещата се случват реално, случват се сега, случват се в момента. Случват се в дефицит на време и работата е така, че налага постоянно взимане на решения. Действащ летец, командващ военно-въздушните сили, един стар ас, който в ума си никога няма да слезе от самолета, и един млад пилот, който вече има медал за военни заслуги и обучава нови пилоти. Това са тримата мъже, които ни разказаха, що за професия е тази на военния летец. Тук и сега, след 100 години. Историята на авиацията за тях е важна. Гледат на историческото наследство като опит, но добре познават динамиката и сега искат България да има добри летци. Авиацията иска много. Всъщност авиацията иска всичко от това, което можеш да дадеш от себе си. Компромиси в това отношение не може да има. Не може да си слаб в една секунда от времето дори. Ако си слаб, това означава голям неуспех. Това означава крах, това означава, че не си добър. Максималната концентрация е задължителна за всеки, който реши да става пилот. И оттам нататък денят им ушким изглежда като на всички останали. Излизат на работа, целуват децата и отиват на пистата за излитане. За тях това е нормалното. Често ги наричат чешити, но аз не открих нищо такова. Те са позитивни, обичат да се шегуват, да говорят за хубави неща и да не споменават нищо за риска, който за тях е начин на живот. Разбрах само, че не обичат да ги възприемат като герои. Един млад мъж, майор Пламен Иванов, е инструктор на пилот и е само на 36 години. Успява да приземи повредения си самолет, така че и двамата с колегата си остават живи и близкото до мястото на инцидента село е спасено. Това се случва преди година. Ситуацията с спиране на двигателя вече е изпробвала бързината му за взимане на решение. Машината излита и почти веднага след това двигателят отказва. Получават команда да напуснат самолета. След като констатирахме това нещо, решението ми бе да продължим набора на височина колкото е възможно, използвайки наличната скорост, за да височината дава на пилота време за обмисли и да вземе решение. Тъй като колебанията и работа на двигателя беше непостоянна и не зависеше пряко от положението на рут, че взехме решение за обръщане надясно и пускане на колесника и кацане на обратен старт. През цялото време стоеше въпроса за напускане на самолета, но този моментен, частичен придъс на тяга ни даде време да отложим този момент във времето. Най-критичната точка беше в западния край на полосата, вече обърнали посоката почти на 180 градуса, но височината стабилно намаляваше и за щастие двигателя отново даде придъс на тяга. Това ни позволи да набереме още малко височина
моето желание беше да успеем да се доведем до полосата, да даде двигатели още няколко пулсове. Така или иначе вече ролежката наближаваше, височината намаляваше и взехме решение и от кулата се обадиха също да кацаме на ролежката. За съжаление, ролежката е твърде тясна, не е като полосата. Опряхме може би на 2 метра в страни от основната пътека за ролиране. Проведеното разследване на инцидента не показва каквато и да било вина или грешка при решенията на Пламен. Той самият и днес е убеден, че е действал правилно. Получава медал и грамота за приземяването на този самолет без жертви и без унищожено село. А бързите и смели реакции, които спасяват, са най-тачените в тази професия. Самолета, летец е един. В изтребителя ти си сам. Ти си рицара, който в един двубой трябва да наложи своята сила, своята воля. Разбира се, за тебе има много хора, които те осигуряват, които те подпомагат, които ти подготвят любимата машина, които се грижат за тебе във въздуха. Но ти горе си един и носиш само отговорността за това, което правиш. И тази отговорност е свързана единствено и само с свободата на България. Това ние много ясно го съзнаваме. Война, слава Богу, няма, казват пилотите, но тяхната подготовка не спира нито за миг. Бойните летателни умения се поддържат непрекъснато. Всеки ден, почти без изключение, има тренировки по точни задачи, като при военни операции. По натовски изисквания преди всеки полет се провежда инструктаж. И там няма пагони. Всички участват в разбора на полета. Решението, което ви предлагам за утвърждаване, е да започнем полети ден и прости метеорологични условия, така както са планирани с начало на полетите 10 часа, курс за излитане и кацане 80 градуса, запасно летище безмер. Не се налагат промени по авиационната техника или по реда за изпълнение на задачите. Полетите ще се изпълнят без разузнаване на времето. Захода за кацане ще бъде по кръга визуално. Бойните самолети са в готовност по 24 часа в денонощие и няма и секунда, в която при обявена тревога пилотите да не могат да реагират. Реалните мисии, които изпълняват, са няколко. Най-често се случва да съпровождат, извеждат или принудят да кацне самолет, навлязал без разрешение във въздушното ни пространство. Често помагат на самолети, при които приборите за навигация не работят. Винаги излитат двойка изтребители. При подаване на тревога дежурните пилоти имат максимум 15 минути за излитане. Обличането на костюма, слагането на шлема и стигането до самолета отнема половината от времето. В останалото се подготвя двигателя. Извън мисиите за тревога, които изпълняват денонощно само изтребителите, останалата техника на ВВС също има задачи. Големите транспортни самолети се ползват и за хуманитарни цели. Освен пратки, предназначени за помощ към бедстващи държави, спартаните неведнъж са прибирали мъртвите тела на загинали в чужбина българи. Такъв случай е превозването на сънародниците ни, които се удавиха в Охридското езеро. Пренасени по въздух са и тежко ранени хора, за които този превоз е бил животоспасяващ. Хеликоптерите на ВВС също имат своите задачи. Спасяват закъсали хора в труднодостъпни местности, превозват органи за трансплантация, гасят пожари. Цялата техника и всичките си умения след часове тренировки екипажите на военновъздушните сили показват пред публика. Авиошоу в България се прави поне веднъж годишно. Този път на летище Крумова видяхме както виртуозното управление на българите, така и на шведите и руснаците. Чужденците намират пилотите ни за много добри. За двойката на 0,52 снижавайте 1000 фута за минаване над главна.
кралството заминава на плавно. Доволен ли сте от обучаемите? На този етап подготовката съм изключително доволен от обучаема, но и той случай в момента не се възгордее само. Забележки? Забележките са в рамките на нормалното. Пак казвам, за този етап на полета няма полет без забележки. Хубаво е да не се повтарят и всеки път да са старите, да са изчистени. Лесно ли е да се обучават пилоти? Ами, не е лесно. Винаги съм казал, че в тази професия инструкторската работа е да предадеш това, което знаеш на другия, да намериш най-правилния начин и подход към другия човек. Усложнението и трудността идва от това, че хората са различни, към всеки трябва да намериш личен, индивидуален, персонален подход. Да го пушнеш, да го буташ там, където е добър, да го критикуваш, да го ушлайфаш за там, където е по-слаб. Всяка слабост на полета се документира. В Долна Митрополия, където се обучават пилотите, полетите се обсъждат пак по-натовски. Никой не се качва в самолета, ако не е преминал през инструкции и съгласуване на всички служби. Старият вълк, който е изучил на занаята поне 100 пилоти, казват, че инструкторът трябва да надушва всичко около ученика си. Личните проблеми трябва да се елиминират, но ако личните проблеми са много тежки, значи, това е работата на по-опитните, на по-старите, да преценят дали младите момчета има някакъв проблем, или защото стария, ако има проблем, той няма да се качи в самолета. Ако има тежък личен проблем, няма да се качи. Докато младите момчета не могат да преценят. На мене ми се е случвало. С авиолекара спирал съм летци от полети, заедно с авиолекара. Отивам при него, знам, че има проблем. Отивам и казвам, виж там, примерно Иван. Я му измисли една температура да не се качи днес. И той казва, аз нямам температура. Доктора каза, че ти е зачервено гърлото. Това разказва човекът, който истински обича машините, на които е летял. Два от самолетите МиГ-21 и МиГ-23 ще останат за него голямата му любов. Разбираме колко обичал машините, като разказва как пилотът трябва да се научи да познава самолета си и го оглежда с радостта на малко дете. След повече от 10 000 часа полети и какви ли не ситуации, той се опитва да научи пилотите да не бъдат безразсъдни. Всеки ден непрекъснато повтарях. Видиш ли, че става нещо? Ръчките е навънка. Машината не струва колкото човешкия живот. Няма стойност. 10 самолета да сложиш тук, палиш ги и се заминаваш. Един човешки живот е по-скъпи от 10 самолета. И винаги съм му казвал, слава Богу, никой от моите момчета нито загина, нито катастрофира, нито се катапултира. Значи съм бил добър учител. Единственото така нещо, което много често казвам особено на по-младите колеги, е, че занаят се краде. Занаят се краде от другите, от човек си хубаво в нашата професия се учи от грешките на другите, а не от собствените. Да не ги повтаря собствените. Краде се като гледаш това, като слушаш това, което ти казва инструктора, като слушаш какво правят другите колеги, другите инструктори, другите пилоти, като в полет вземеш максимално това, което успее да ти предаде и покаже инструкторът. Старият аз допълва, че ако летецът пропусне нещо, то си е за негова сметка. Полковникът още помни всяка подробност по самолетите, на които е летял. Дори след 10 години на земята, той мечтае да обясни на някого кога самолетът е готов за излитане. А разказът му е заразителен. А тук се върти крилото. Това е местото, където се крилото. Сега е почти в положение за излитане. 16 или 16 градуса.
почти в положение за излитане, още малко му трябва ножа, не е отворено напълно крилото. Другият пилот, който се чувства като едно с машината си, но този път самолетът е МиГ-29, е командващият военно-въздушните сили. Генерал Попов казва, че в този изтребител се усеща като вкъщи. Нарича го самолет боец, който ако те хвана отблизо, няма измъкване. Генералът не пропуска да лети и знае, че всички пилоти в момента мечтаят да летят повече, отколкото се случва. Няма авиатор, който да ви каже, че не иска най-добрия самолет, много самолети, много гориво. И няма пилот, който да не се притеснява от момента, в който може да му се наложи в реална ситуация да стреля по истинска цел, не на учение. Всички казват, че това е най-трудното решение, най-трудно изпълнилата команда и не искат да говорят за това. Тук трябва да кажа, че не е лесно. Не е лесно, защото в края на краищата ние сме хора и аз смятам, че летците са едни високоморални хора. Няма как сърцето да не претрепери, няма как ръката да не протрепери, но в края на краищата, когато се посветил на една висша цел, даваш всичко от себе си. Така сме възпитавани от тези, които са били преди нас, така ще възпитаваме тези, които ще дадат след нас. Командващият казва, че най-ценното нещо за него са хората и твърди, че те са голямото му богатство. Искано се като на всеки пилот да има нови самолети. Не казва кой е най-добрия, но иска нов, съвременен изтребител. Казва, че сегашните ни самолети мигове са добри, но вече остарели като технологии. Видяхме новите по-комуникационни машини според специалистите на авиошоуто в Крумово. Но генерала не пожела да каже кой е неговият фаворит. Това, което ни представиха обаче, са познатите американски F-16, шведските самолети Грипен и самолета на консорциума Eurofighter. Кои ще са новите машини, които ще заобичат пилотите, е политическо решение. Но каквито и да са, уважението и връзката между самолет и летец ще си остане. Айде, братле, тръгваме за следващата задача. И това е. Пропускал ли си някога този ритуал? Не, никога. И са те слушали самолетите? Слушали са. Нямам специален ритуал, обичам да минавам пред самолета, никога зад него. Това е моето уважение към машината. В момента ВВС преминава през буря, смята генералът, но е сигурен, че когато излязат от бурята, във военно-въздушните сили ще има още по-достойни и можещи хора. Оптимист е, че все повече мъже и жени ще искат да стават пилоти и хъс към професията няма да се загуби. Иначе, според всички статистики, средната възраст, до която могат да летят пилотите, е около 50 години, а за изтребителите и по-малко. Пълната концентрация, напрежението и раздаването си казват думата. Но това за тях не е само професия. То е необяснимо. Опитах да добия усещането. Седнах на пилотските места в няколко самолета, но все пак долу, на земята. А горе е друго. Усещането горе е една компресирана емоция. В рамките на една секунда можеш да бъдеш и щастлив, и безкрайно нещастен, можеш да бъдеш победител, можеш да бъдеш и губеш. Можеш да бъдеш влюбен, може да бъдеш и разлюбен. А ние в началото започнахме с една история. Значи ако първите 2-3 пъти с включване на АЗС-а, ключа за запалване във въздуха, запас във въздуха, самолета тръгваше веднага двигателя. Сега времето ми се стори отчаиващо бавно. Имам чувството, че секундите станаха минути, часове няма. Просто тъмница. Той не работи вътре, всичко осветление, всичко гасни, генератори не работят вътре. Страшна тъмнина. И виждам как идва земята. Села имаше пред мен и виждам как идва. И в един момент, когато бях решил на височина 500 метра да скачам, да не чакам повече. И в момента вече, когато започнах с пръсти да напипвам
ръчката за катапултиране, първо усетих някакси в кабината стана светло, сякаш някаква заря, някаква светлина отвънка нещо идва, нещо много лъчезарно нещо. А то явно като почва да извежда двигателя, почват да работят генераторите и почват да подават токи. Вътре осветлението се възстановява. Погледнах към оборотите на двигателя и гледам как извеждат бавно оборотите и дадах ръчката. С даване на ръчката и двигател пое. И аз само това казах. Запусна! И... Владо, тия моменти не са лесни никога, нали? 1000 пъти съм го сънувал. Това е било изключително напрежение. После как беше? Много Като страшно. слезе на земята и излезе от самолета, какво стана после? Как се чувстваш? Пуснах колесника и се приземих. А в това време долу летището е като кошер. Всичките чакат. И какво е усещането, като слезеш и видиш хора? Спри, ще ти кажа, спри малко. Моля се. Малко да се поема въздуха.